Добре дошли в нашия магазин, казвам се Жером. Аз съм човекът, който управлява продажбите и логистиката. Нашата работилница произвежда именно тези инструменти за почистване на канали с гъвкави валове вече 2 десетилетия. Така че можете да си представите какво качество можете да очаквате. Ще ви помогна да се ориентирате в магазина и да ви дам информация, за да ви улесня в избора на това, от което се нуждаете. В нашия магазин ще забележите, че има 4 основни категории. Първата категория са веригите за почистване на канали. Очевидно, всички различни видове вериги за почистване на канали ще бъдат в тази категория. Втората категория са комплектите. Това е мястото, където искате решение, което да е готово за употреба. Искате да купите комплекта, да не знаете твърде много детайли и да продължите. Третият е, където имате всички аксесуари и малки части, свързани с гъвкавите валове и почистването на канали, с изключение на това, че не са вериги. Четвъртият е за реновиране на тръби и всички различни части и елементи, които ще ви трябват в процеса на реновиране на тръби CIPP или запълване. Става въпрос само за запълване. И така. Когато избирате правилния тип инструменти за вашите нужди, трябва да вземете предвид 4 въпроса. Първият въпрос е дали искате да отстраните котлен камък от тръба или искате да направите отстраняване-запушване. Причината за това е, че веригите и валовете, които използвате за отстраняване на котлен камък, не са същите като тези, които бихте използвали за отстраняване на запушвания. Така че това е въпрос номер 1. Вторият въпрос, който трябва да си зададете е какъв размер тръба използвате. Причината, поради която това е важно, е, че тръба с диаметър 2 инча изисква вал с диаметър 1/4 инч или 6 мм. А ако опитате да използвате вал с диаметър половин инч или 12 мм, в тръба с диаметър 2 инча, няма да можете да преминете през завоите. Третият въпрос, който трябва да си зададете, е какъв вид материал използвате. Работите ли с чугун, глина или PVC? Причината е, че веригите, които бихте използвали в PVC тръба, са различни от веригите, които бихте използвали в чугунена или глинена тръба. Последният въпрос. Очевидно е различните видове точки за достъп, които имате на разположение. Понеже точките за достъп до канала определят колко дълъг трябва да бъде валът. Сега винаги препоръчваме да се опитате да получите най-краткия вал, който е възможен. Причината е, че всички гъвкави валове са много по-ефективни на по-кратки разстояния, отколкото на по-дълги, докато повечето клиенти искат да си вземат 100 фута или 30 метра. Ние препоръчваме да проверите кои точки за достъп са необходими. Освен това, много рядко запушването е на 30 фута разстояние. На 100 фута разстояние. Казано това, има още нещо, което трябва да имате предвид, когато избирате вал. Кариерът, който предоставяме за валове, не осигурява цели 100 фута вътре в този малък кариер. За вал с диаметър 6 м или 1/4 инч или вал с диаметър 8 м и 5-16 инча, да, той ще побере пълни 100 фута вътре в носача, но когато става въпрос за 10 мм, който е с вал 3,8 инча или за 12 мм, който е с вал 1,2 инча, там носителят е ограничен до по-малко количество вал, което може да носи. Казано това, повечето от нашите по-редовни клиенти купуват по-къси валове и използват свързващ елемент за свързване на двата вала, така че ползата от това е, че в средно аритметично ще използвате по-къс вал на дневна база. Ако случайно изкривите вала си или нещо подобно, не е нужно да спирате да взимате шлайф и да режете вала си, за да го свържете отново. Можете да оставите на страна, да отидете до фургона си, да вземете друг вал и да продължите да работите, да се справите с него по-късно. И това е предимството на наличието на два вала. Ако, разбира се, искате по-дълги дължини, просто вземете свързващ елемент за валове, който е в аксесуарите и го свържете. И, готово, можете да свършите работата. Сега говорим за разликата между веригите. Имате кръгла верига и имате обикновена верига като тази. Сега тази обикновена верига, както можете да видите, има
твърди метални части. Този също има бургия, така че когато ви питат дали искате бургия или не, това е за което става въпрос. Това, както можете да видите тук, но е верига без бургия, а това е такава с бургия. Така че това отговаря на този въпрос. Разликата между стандартната верига, която е верига за отстраняване на запушвания, и кръговата верига е, че кръговата верига е предназначена за задачи по отстраняване на котлен камък. Това е, защото кръговата верига има повече зъби на външната обиколка и фиксиран диаметър, така че е предназначена за по-бързо отстраняване на котлен камък. Можете да отстраните котлен камък от вериги с обикновена верига за отстраняване на запушвания, но не с такава скорост, каквато постигате с кръгла верига. Сега, както можете да видите, и двете вериги, които са ви представени, имат твърдите метални накрайници в края на веригата. Това е, защото те са предназначени за чугунени и глинени тръби, докато тази верига тук няма твърдите метални части. Това е просто стандартна верига. Разликата е, че тази верига не е предназначена за PVC тръби. Тя ще върши същата работа, с изключение на PVC. Това е разликата между чугунените, глинените и PVC тръби. Следващото нещо, което трябва да попитате, е разликата между леката и тежката верига. Тежката верига е предназначена повече за вал с диаметър 3,8 инча или 10 мм или за вал с диаметър 1,2 инча или 12 мм. И това е защото здравите вериги, тези здрави валове, могат да задвижват здрави вериги. Докато леките валове, които са 5-16 инча или 8 мм вал или 1,4 инча или 6 мм вал, нямат толкова голям въртящ момент на инструмента, колкото тежките валове. Сега, когато избирате вал, това, което трябва да си зададете, е освен разлика между точките за достъп, което ще ви даде дължината на вала, от която се нуждаете. Но при избора на вал трябва да си зададете въпроса: какъв диаметър на тръбата имате? Сега можете да видите, че радиусът на огъване на този вал е равен на радиуса на огъване на 90 градусово завой на 2-инчова тръба, така че това ще премине през тръба с диаметър 2 инча, без проблеми при множество завои, а това е 6 мм или четвърт инч. Докато валът с диаметър 8 мм или 5-16 инча има по-малко завой, така че това би било по-подходящо за тръби с диаметър 3 и 4 инча. Казано това, 10 мм или 3,8 инча вал има малко по-голям радиус на огъване. Но 10 мм вал ще бъде перфектен за преминаване през 4-инчова тръба. При условие, че нямате много завои в тази тръба, това е важно, вашият вал с диаметър 5-16 ще бъде отличен. Ако имате множество завои в тръба с диаметър 3 и 4 инча, но не бих използвал вал с диаметър 5-16 инча или вал с диаметър 8 мм в тръба с диаметър 150 или 6 инча. Там по-добре е да изберете вал с диаметър 3,8 инча или вал с диаметър 1,2 инча. Вашият вал с диаметър половин инч 12 метра и вал с диаметър 3,8 инча 10 метра са по-подходящи за тръби с диаметър от 4 до 8 инча, където нямате множество завой. 4-инчова тръба без множество завой или 6 мм с множество завой. И така, това е начинът, по който определяте разликата. Запомнете, колкото по-дебел е валът, толкова повече въртящ момент може да предаде, но толкова по-малко гъвкав е. И така, това е начинът, по който можете да изберете коя от тези променливи да изберете, когато избирате правилния инструмент за вас. Надявам се, че това беше полезно и моля, не се колебайте да се свържете с нас. Винаги сме щастливи да помогнем с това, от което се нуждаете. Просто ни се обадете, можете да кликнете на малкия иконка на WhatsApp или да ни пишете по имейл. Благодаря ви много, че гледахте и ви желаем супер ден!